Добър ден! Казвам се Мария Силвестър и съм водеща на класацията ТОП 10. Погледнете ме добре. Сега броите до 10 и пак ме погледнете. Така, както се струва, запазена ли съм за 10 секунди по-късно? Не съм мръднала, нали? Ето за това говорим днес. Звездите, които са запазили вида си десетилетия по-късно. Нещо като консервирани във времето, но без аспирин в бурканчето. Да не се бавим, вижте дамата, която дали днес, дали след 20 години, все ще е същата. Евгения Кълканджиева. Една мис България 1995, която спокойно може да се пусне и на мис България 2019. Тя е вечната красавица. Просто така да си устроя. Ама то, красотата не е такова само външно проявление. Красотата е по-скоро вътрешна, защото тя излиза навън. Има между другото жени, които имат някакси по-така, как да кажа, достолепни черти. И понякога с годините това още повече бива подчертано. Тя е една от жените, от които съм се учила като млад модел и на позите и израженията, но то не може да се прекопира това нещо. То е, не знам, като изваяно, нарисуване. Сезони и правителства се сменят, а жени си е все една и съща. Твърди, че не е прибягвала до услугите на пластичната хирургия и сме напълно склонни да й вярваме. По-скоро Витоша би променила своя силует, отколкото Кълканджиева контурите на лицето. Ген, безспорно. Ген, да. Целуната от съдбата. И не е суетна, което е, нали, много интересно, защото за несуетна жена е толкова добре запазена и толкова добре консервирана, както каза във времето, че просто е браво. Той лечи между другото, че е небрежар. Точно това ми хареса в нея, че не е кифа. Неостаряващата красавица поддържа млад дух, младо тяло, не толкова с часове във фитнеса, колкото с динамично ежедневие и своята запазена марка Купони до зори. Наистина моделките полагат много усилия за това да изглежда добре, пък такива, които го постигат е така, без никакво усилие, наистина са печели от генната лотария. Тя е много енергичен човек, аз съм я гледал навсякъде в предавания, нали, просто винаги има какво да каже, винаги има така готини смислени разсъждения, хвърля се да коментира, да защитава, винаги има позиция, така че тя гори. Благодарим на жени за красивия пример, който дава на света и нека още десетилетия е все така прекрасна и щура. Не знам, може би самото име Кълканджиева има някакво вещество, което поддържа кожата млада. Какво ли щеше да е, ако беше Евгения Охлювска-Водораслова или Омега-3 нещо? Екстракт от охлюви и водорасли направо те връща в първи клас. Но това е страхотно. От модния подиум скачаме директно в зала 1 на НДК. Просто последно там ги гледах, плясках от първи балкон. Вижте на кого! Между не и дал, казва жата. Здравко Желязков или просто Здравко от Тритон. Един свеж младеж, за когото годините са просто някаква досадна статистика. Хубаво е, че има и мъже в тази класация. Ето, добър представител на мъжкия пол за консервираност. То пичага спокойно може да си сложи едно костюм, че да ходи на бал пак. Без никакъв проблем. Той наистина няма бръчки, бе. Ако се чудите как е изглеждал този Здравко в началото на 80-те, ами по същия начин. Специалисти от БАН, Института по генни мутации, са изследвали субекта и изводът е един. Мутация няма, има само здрав кърджалийски ген. Ама знаеш ли, той е бил винаги слаб. Аз мисля, че хората, които са, не са имали резки промени в теглото, също са по-запазени, понеже, нали, представяш си, еластичността на кожата се променя. Набълваш, след това пак се свиваш и те бръчките си остават. Вярно е, че мъжете с годините стават по-секси. Петя непрекъснато ми го повтаря това нещо и аз чакам да видя дали ще стана малко по-секси на накрая. Да изгрее на твоята... Да изгрее моята сексуалност. И за да не обидим катето, ще кажем, че Здравко е вечно млад, защото с какъвто се събереш, такъв ставаш. Смятам, че на него така доста неща са му спестени, защото Катя е една много оправна жена. Тя е така владее всяка ситуация
И някак си на него живота му е по-лек. Поне на мен така ми изглежда. Сега те си знаят какво има. Те двамата са като много добре смазана машина, която така работи и няма грешен ход. Пожелаваме на Здравко още много хитове и от негово име поздравяваме старостта с парчето някога, но не сега. Между нея и да е празно, когато сте почив. Жив и здрав да е Здравко, още 100 джалми да изпее и 100 години и гости да посреща. Друго няма как да е с тази комбинация от имена. Хем Здравко, хем Желязков. Оставаме на арт вълна с иконата от ултара на позиция номер 8. Ринг, ринг! Hello, you there? Аня Пенчева, актрисата, която безапелационно печели Аскера за цялостна младост и красота. Нейното лице е като на лисичка. Една такава много е... Много е яка, кефи ме. Начинът и на говорене, погледа и очите и има един магнетизъм особен в нея, който съм сигурен, че е подкосява краката на всички мъже. Тук не се вглеждаме в чертите, има и много красиви очи, има много красиви устни. Тук има едно общо красиво излъчване и въздействащо на мъжете от край време. Звездата на Народния театър от години омайва публиката в салона, а мнозина си мечтаят да я аплодират и насаме в гримьорната. Тя още от млада играе правилните роли и винаги е била така мокър сън за поколения български мъже, така че една жена, като се чувства желана, тя в някакъв степен може би не толкова, че полага усилия реално нещо да прави, колкото на мисловна, на такава духовна форма си преживява, че е секс символ и се чувства добре от това нещо и може би това и действа по някакъв начин. Със сигурност маниера има голяма роля. Ако маниерничиш като котка и си една такава грациозна, наистина ще бъдеш, ще имаш едно цялостно по-сексапилно излъчване. Секса може би да държи млада. Тя след като е секс символ, може би точно секса да държи млада. Сигурно секса... Не, е страхотен, ще трябва да кажа. Аня е известна като секс-иконата на българското кино. И каноничността й се потвърждава с висше. Вижда се отдалече, не се напуква и не избледнява. Всички я почитат, искат да я пипат и целуват. А мъжете, що не видят, си пожелават на ум. Дай Боже, всеки му. Представям си, че вкъщи всичко е много добре, много подредено и лицето и косата е винаги много подредена, затова е толкова запазена. Тя полага грижа, защото ние сме се виждали на едни много интересни места с нея. И оттам знам, че тя се грижи, което е похвално. Трябва да се грижи жената за себе си. Дълбок поклон за дълбокото деколте на госпожа Пенчева и искрена мъжка завист за съпруга и който сам сбъдва мечтата на хиляди български мъже. Щях да кажа нещо за Сашо Диков и как е изпуснал питомното, но няма да кажа нищо за Сашо Диков и за това как е изпуснал питомното. Аз просто не съм такава жена. Ще се отдам на джаз, арменски коняк и големи, кръгли очи. Какво си помислихте, че ще кажа? Номер 7, любими мои. Хилда Казасян. Момичето, което отдавна е жена, но изглежда по-млада и естествена от половината абитуриентки в България. Обичам я! Боже, тя като слънце грее направо сия. Е, тая жена е толкова фина, толкова красива, много, много, много я харесвам направо. Жената слънце е това. Кожата, усмивката, косата, всичко игре. Уникална. Много харесвам. Хващала съм няколко разговори между жени, в които името на Хилда присъства и казват, абе, какво става с тази жена? Аз смятам, че тя намери любовта на живота си и затова така се преобразява. По-скоро тя се рефрешна. Тя е позитивна. Това също съхранява. Не знаем дали защото е завършила ударни инструменти в консерваторията, но Хилда удря годините в земята и изобщо не я интересува, че половин вековното парти чука на вратата. Много колежки завиждат, а мъжете ги е страх да не прегрешат с непълнолетна. Тя може би е щастлива от това, което прави, като гледам така просто излучва щастие от малкия екран, когато я виждам. И това също си мисля, че може би когато един човек е щастлив, той е млад. Тя също, между другото, има това детското в нея. Има една такава усмивка, има нещо детско в нея. Нещо игриво. Нещо игриво. Готин е, защото и баща е беше готин. Тайната за супер формата на Хилда се крие не само в младежкия арменски ген, а и в чудото наречено стафидена вода.
В последните години певицата се втали впечатляващо именно с този еликсир и извая тяло, построено и от ключ сол. В очите ѝ просто има любов. Тя излъчва сексапил, започна да излъчва сексапил, защото беше хубаво, но като че ли това не беше на преден план. Сега вече това излиза явно. Мъжа, който я обича, ежедневно работи по този въпрос и то просто си личи. На всяка жена е личи, когато е много обичана и когато тя е много обичана. Пожелаваме на Хилда усмивката ѝ да се консервира и остане вечна, ако не като тази на Джокондата, то поне като тази на Мона Лиза. Аз просто знам, че всички пианисти ме обожават в момента, но това е една друга тема. Харесвам обаче това момиче. Хубаво пее, хубаво се смее, хубаво готви и много хубаво мига с тези големи еревански клепки. Изобщо днес в тази класация всички много искат да ме потиснат, но те не знаят, че всъщност аз съм на 72 хиляди години. Просто младея. Не ми личат, нали? Но и на него не му личат. Вижте. Васил Гюров. Едно момче, което повече от 30 години подловява New Wave фенките у нас. Ох, момент сега да поспъра. Винаги съм го харесвала много, но той не знаеше до този момент. Сега вече разбра. Като го погледнеш, не можеш да разбереш на колко години е. Мисля, че той е един така човек, който е в хармония с музиката си, с неговите проекти, с природата. Музиката подмладява. Наскоро четох нещо на Петър Дънов, точно така. Пей, занимай се с музика и ти ще запазиш здравето и младостта си. Абсолютно верно. Васо е роден през вече не много близката 1965-та и който не знае, трудно би му дал повече от 35-40 години. Леко посребрените коси дори стоят малко нелогично около впечатляващо младежката му физиономия, а на стегнатото му тяло биха завидели и внуците на първите му ферове. Мисля, че аутфита при него играе много голяма роля. Рокстар. Този ранен рок 90-тарски си остана във времето като нещо непреходно. А пък и той има такива, че има малко като бейби фейс. Напоследък Вас оправи повече протести, отколкото музика. Виждаме го на първа линия в шествията за чиста природа и всякакви граждански инициативи. Във вените му текат революция и бунт. И може би точно за това продължава да е в идеална форма. Той си има мнение, брани го на всяка цена, цената на всичко. Гледал съм го по интервюта, кара се с политици, говорници по всякакви неща. Така много гори, има жар в него и може би това го поддържа млад. Той ми изглежда като такъв човек, който се е свързал с природата и никога не се е откъсвал от нея. Прилича ми на човек, който се храни винаги само с някакви местни храни, което е много важно, между другото, защото ние са всички тия био, органик неща и които, примерно, едно манго извозено от не знам колко километра препътува да стигне до нас и си мислим, че ни на нас ни е здравословно да го ядем, а всъщност изобщо не е. Трябва да си ядем лук, шипки, етки неща, деца си тук. Пожелаваме на Васо да си остане все същия ултрамлад бунтар, а пенките да се топят и на концерта му през 2072. Искам просто да ви кажа, че тази вечна младост на Васо Гюров ще му е от New Wave. Нова вълна за винаги. То просто му останало. Той е моят Дориан Грей. Ако ме разбирате и сте чели тази книжка, най-вероятно сте чели, нали? Надявам се, за да не се караме, защото иначе няма да говоря с вас. Ако не ме разбирате, не се притеснявайте обаче, а просто вижте позиция номер 5. Сензационна. Вижте я. Есил Дюран. Певицата, която сияе до небето и нищо не издава, че до година ще вдигне половин вековно парти. Това вече звучи много задължаващо, моля ви се. Нека да спрем, за да поправим осветлението. Бях голям почитател на поп-фолка. Имах нейн плакат, даже на гардероба закачен. Само цвета на косата и се промени. Пак ми изглежда такава, как да кажа, позитивна, енергична, скоклива една такава. Но тя сякаш наистина се различава така от стереотипа за фолк певица. Някакси по-фина. Храни се с чиста фермерска храна, а всяка сутрин хапва настърган джинджифил с лимон и мед. То, ако не хапваш джинджър everyday в България, за какво изобщо живееш? Ето, аз имам по 3 кроса, за какво говоря?
А и аз много обичам джинджифил. Ама не знам дали, така изглеждам ли ви по-млада? Не съм на колко гордо? 15. Най-често получавам комплименти за тялото си и след това за гласа си. Интересно. Бих искал като че ли да обратно. Тя е била джаз певица, Веселин Маринов е бил металист. Въобще, неведоми са пътищата Божии тук в България. А сега наострете уши и моля ви, слушайте и записвайте внимателно тайните за младостта от самата Есил, вечно млада Дюран. Не стоя негримирана в къщи и не нося отдърпани чорапи и пенюари. Не давам, това малко ми беше трудно, не давам непоискани съвети на младите и приемам всичко, което младите смятат, че е хубаво и си казвам просто, поне не трябва на глас да го изказвам, нали? Трябва да приемам всяка новост. Съответно, и мъжът до тебе трябва да е добре подбран. Много е важно добре да бъдеш задумена. Нямам предвид това. Пожелаваме на Есил още много години на сцената и нека силата на времето се срине под нейния поп-фолк меч. Чудим се на тези жени, какво е ядат, че не помръдват във времето. Консервант, натриев бензоат, знаете ли как се пише? Аз знам. Серен диоксид, калиев сулфид, мравчена киселина. Предавам се и падам право в ръцете на една висока дама, за която времето е някакво абсолютно относително понятие. Номер 4 днес и завинаги. Юлиана Дончева. Дамата, която с годините става все по-неустоима и превръща възрастта в истински комплимент. О, като порасна искам да стана като нея. Много е яка. Тарам. Откакто си излезе от парламента, вече няма нищо хубаво в този парламент. Е, това момичешко, което, за което говоря, Юлиана го има. Може би пък при нея обяснението е пак в любовта. Твоята половинка, ти се влияеш от нея енергийно. Нали? Е нормално, кога си с по-млад човек, ти така да попиваш от неговия дух. За първи път Юлиана попада под светлините на прожекторите, когато изгрява като ТВ-звезда. Малко след това е избрана за народен представител от партията на царя. Тя за това се казва НДСВ. Неустоима Дончева в съвършена възраст. Тя притежава тази достолепност, която независимо на колко години е, тя все повече ще грее. Дори при нея лицето е толкова, как да кажа, впечатляващо, че като че ли тялото не е от такова значение. В смисъл, като погледнеш тази жена, я гледаш в очите. Гена е важен, несъмнено гена е важен, но нещо, което ти е дадено в ръцете на готово, много лесно можеш да го съсипеш. Жената на 20 години е красива, защото така и е дадено. А на 40 години това, което заслужава. Неотдавна Юлиана дори написа книга за здравословното хранене и разби книжния пазар у нас. Не знаем в колко рецепти има авокадо и годжи бери, но със сигурност в мусаката има поне кила. Разумно е всеки човек да се опита да се самосъхрани колкото може, защото животните не правят така, като нас, например. Не пият две големи, не пушат цигари и така нататък. Само хората притежават това качество да се самоубиват с някакви дребни неща малко по малко. Всичко е в характера и интелекта на една жена. Когато тя има тези две неща, тя знае какво да прави с себе си. Поздравления за Юлиана! И нека този неостаряващ ген се пренася във времето век след век и бедро след бедро. Кои са трите най-консервирани във времето родни знаменитости? Ще разберем веднага след рекламите. Хей, публика, здравей! Това е ТОП 10 и днес си говорим за онези българи, за които след 60 години внуците ни и правнуците също ще си говорят и също като нас ще цъкат с езици, защото това са 10-те консервирани във времето вид персони на България. Вижте, кои подредихме от 10-та до 4-та позиция, а след това продължаваме подробно с челната тройка. Ей, тук ще ви чакам на червения диван. Гледайте! Да.
Започнахме с една коронована особа на име Евгения Кълканджиева, мис вечна красота. Номер 9 е младежът, който не крие годините си, но и никой не би му ги дал. Здравко от Тритон! Ето я и девойката оставила възрастта някъде зад кулисите. Аня Пенчева. Седма позиция за момичето с усмивката и големите очи. Хилда Казасян. Шести е блянат на рок фенките. Едно хлапе на 50+. Васо Гюров от Ревю. Пето място за мома неродена. Самата Есил Дюран. Позиция под медалите днес е Юлиана Дончева. Една жена без възраст, но с много страст. Ето и кой грее на третото стъпало на почетната стълбичка. Деян Славчев, Део. Момчето, което на години е мъж, а на външен вид те първа го чакат матурите. Део беше чичак, когато аз бях дете. Сега аз съм чичак, Део още е дете. Какво става? Део, наистина, той прилича на някакво малко момче. Кажеш, че това е като брат ми, на 15 години горе-долу. Е, това е да се родиш с късмет. Смисъл, тоя човек според мен на 70 години ще изглежда така. Убеден съм това нещо. И ще води предаването тинейджери късно вечер. Да. Не знаем дали преди лягане Дело пие консерванти и други ета, но очевидното си е очевидно. Най-русият водещ у нас от години поддържа перфектна форма, а лицето му сякаш още живее в 90-те. Просто има такова детско излъчване. Момчето, малкото момче, то винаги всичко мога да му простиш. Той каквото и да направи, каквото и да издънка, никой няма да каже: ей, значи как можа да е от така се издане? Просто всичко му е простено. Голям късметлия. Има една такава лекота в него. Просто като го погледнеш и се усмихваш. Това го държи него млад, според мен. Той е позитивизъм. Тая любов към хората. Той обича хората, според мен. Део от години е запален по всякакви спортни дейности. От фитнес до тичане в парка. Но истинската му страст е спортът на открито, далече от града. Зимно време кара сноуборд, лятно време сърф, а нощно време редовно тренира в двойка с половинката си Мариана. И пак говорим за енергичност. Всеки път, като съм бил с него, батенце това, батенце онова, батенце тук, батенце там, отиваме такова на кола. Няма спиране. Той човек е от сутрин до вечер, от вечер до сутрин. Спах един час. Кога тази седмица, другата ще спа още един час. Пожелаваме на господин Славчев дълги години да е жизнен и неустоим, а свежото му тяло да продължи да се размножава все така успешно и симпатично. Искам просто да се хвана с вас на бас, че още малко да порасне хлапето на Дело и ще се чудим кой е бащата и кой е синът. Изобщо науката, генетиката, пасти да е как, и да е пасти генетиката, това е една друга тема, но клетките устарявали, епидермисът се дехидратирал, това са пълни глупости. Доказвам със сребърната медалистка днес. Доказ? Вижте! Глория! Една поп-фолк кралица по заслуги, а по визия шеметна принцеса без възраст. Тарам! Да, дива! Глория е абсолютна дива! Българската Бионсе! Просто много момичета могат да и завидят. Тя изглежда атрактивно, секси, красива и е в най-красивия си период в цялата си кариера. Сега. Не можеш да и намериш косурче, така колкото и да търсиш, няма, тя е безупречна. Перфектното си тяло Глория поддържа с 3 литра вода на ден, а всеки понеделник не хапва нищо друго, освен плодове. Редовен спорт и още по-редовни концерти гарантират топ формата на 100%-овата жена. В 8 часа закуска, в 8 часа чаша топла вода, изчакване малко, в 9 часа фреш от портокал и така нататък. Еми ето, значи говоря живото доказателство, че правилното хранене запазва човек. Какво да се каже за Глория? Тя е уникална, няма такова присъствие. Бил съм на концерт с нея, пяхме заедно в Лом в една зала, ние пяхме преди нея, тази жена като излезе и довиждане, все едно е паднал астероид, всичко гледа нататък с респект. В тяло певицата е почти неразличима от дъщеря си Симона, с която често премрежват мъжките погледи по плажовете на знайни и незнайни острови. Хвала на такъв съвършен копипейст! Как се получава това, така на определена възраст да изглеждаш по-добре,
Откакто си изглеждал като млад. И тая зрялост, и тая опитност, която се излъчва вече, и тази увереност, която е придобила през годините, я правят дори още по-привлекателна. Вечна слава на Глория! Пожелаваме на поп-фолк дивата още десетилетия красота и секс-апил. Трябва да ви кажа, че вече сериозно се замислям да влетя в поп-фолка с лъвски скок. Просто я се сетих кога. Няма значение. Очевидно този жанр връща времето назад. Кожата е видимо по-мека, фините линии са изгладени, дермата ексфолирана, а лицето и шията са по-сияйни и с десетилетия по-млади, как става тази работа. Но каквото и да кажа, истината е, че никога няма да достигна номер едно. Никога! Еф! Йорданка Христова. Ако има човек без възраст, това е тя. Наборката на Робърт Де Ниро и Роджер Уотърс, но много по-прекрасна от тях. Просто Данчето Христова. Аз съм убедена, че там няма никакви намеси. Точно за това сте абсолютно прави да я класирате на първо място. Браво! Когато обичат толкова много хора, как да остарееш? Ти просто си пълен с енергия и с живот. Очите са много живи, много живи, много пламенни, много пожари горят в тия очи. Така че очевидно вътре в нея има една много млада жизнена душа, която помага и на тялото да се чувства много по-добре. И на която още и се весели. Да. Тази есен Гранд, дамата на българския шлагер, навършва впечатляващите 75. Но спокойно можем да разменим цифрите и дори да махнем още няколко, за да получим видимата и възраст. Откъде ги крият тия 20 години, нямам никаква представа. Темперамента, духа, излъчването, тя е готова за флирт сякаш всеки един момент. Мъжете обожават това. Жената да се движи с една забава, с една закачка, с едно намигане. И винаги е такава с сенки на очите, винаги е гримирана, с ярко червило, така ще я запомня аз. И прическа, абе, старай се да раздава се за феновете, за хората, като Веселин Маринов. Певицата не пропуска заниманията си по йога и редовно зарежда емоционалния си резервуар с неустоими кубински ритми. Само заради нея Фидел доживя до цели 90 години. Ето такива примери, като примера с Йорданка Христова, ме обнадеждават и ме карат да се чувствам някакси, да знам, че не е толкова страшно. Старостта не е страшна. Страшно е това, което хората правят със себе си през годините. Нека Йорданка Христова продължава да пее, а ние ще продължаваме да цъкаме с език. Сега, аз не мога да си изкривя душата, въпреки че моята душа толкова крива. Това наистина бяха 10-те най-запазени и емблематични български звезди. Ашко Усун, както се казва, в почти всички райони на България. Аз не бях сред тях, но какво да се прави едно 17-годишно момиче сред тези невероятни дами и господа. Други неща си помислих, но няма да ви ги кажа. Благодаря ви за вниманието. И нали разбрахте за вечната младост? Гледайте Топ 10 всяка събота, а през нощта и повторението. Оставям ви в много приятна компания, ако не броим водещите. Хубав съботен остатък, красиви бъдете и вечни forever. Чао!